Здравейте хора, аз съм ProKnifer и тук и ще играя Майнкрафт днес с... Плейбой, здравейте хора, в мен, защото нещо ми излизат някакъв Google Form. Така Играме ни на смисъл, нали, наш сервер. хана с хамачи и мислим да започнем survival поредица. Моя ми логва, нямам, в момента не съм с Optifine. Така, Малки много логва. добре, всъщност, значи сега можем да започнем поредица. Да, това си е нашата си собствена поредица. Да, Чакайте скоро и JustBeat да е при нас в тази поредица. да, сигурно може той да дойде. Така, сега ще взема малко дърво, къде си да си правим къща. Все пак трябва да се Да, развием. от начало да си такова. Да, хора, от начало малко така. Той нали, смисъл, трябваше да се телепортирам до него, защото изпадам на различни места. И очаквайте да направим, нали, хамач сервер, който ще играем аз, нали, ProKnifer и JustBeat. Това ще бъде за PvP. Нали, ще ни спава на различни координати и ще почнем да се бием. Нали, събираме си ресурси и после почваме да се бием. Не се сещам как се казваш, има такива сървъри. Да, има и такива... Този плейбой ще си направим къщата в издатина на скала. Защото да не правим форми и такива. Ето тебе. Намери Да ли? не се отделям, защото не искам да пиша тъп. Да се телепортваме, нали? Защото е малко става. Ще се опитаме да не се телепортваме. Но ако ни убият, например, зомбите или някакви мобове. Не, за зомбите е по-толкова. Аре, да, после как ще си намерим къща? Въпросът. И може по Не координати. ще пишем сет спам или се... Set spawn point и като си излезеш, пак ще поставя. Ей, тук ли си? Да. Ама чакай, аз се загубих. Е. Чакай малко. Чакай, не се телефон. Ето те. Намерих те. И ще си търсим място за къща, аз вече имам 56 бреза. Не мисля, че е толкова много, ще взема. Ама обработена или не? Обработена. Много хубаво ти имаш много малко, баси 27, не е обработена. Аз го обработвам, де. Ама все така. И си до мен. За тебе съм спокойно. Вече имам... Си чиста поредица. Не знам колко епизода ще има. Този клип няма правя много дълъг, понеже имам напиша малко. Домашни, али училище, такива Две думи работи. домашни. Няма да е 20 минути, като си клипа съм CSGO, но... Няма да е много дълъг. Колкото да си намерим място за къща и да почнем такова. Да правим Аз основи. ще заведем само малко и... Там ще бъде край. Добре. Аз казвам по-бързо да е такова, защото... Да, и аз казвам. Добре, къде си? Ето. Така, айде да тръгваме на някъде да се търсим на място за къща. Не знам, човек, в момент само да събера и това дърво. Аз вече имам 40 дърво. Аз имам обработено стаки 36. От това. Тук една фиданка има. Там и виждам крава. Няма една фиданка тук. Има крава. Самотната фиданка. Айде да ходим. Идваш и към мен. Ох, ладно. Лайво ни човек, като я бие. Е на мене. Аз не я бия, де. Но там има някаква пустиня, между другото. Къде си бе, човек, загубих? Аз учих падиха. Има ли... Тук намерих пещера. Човек, излез се, опитай да намериш пустиня. Има пустиня наблизо. Тази пещера... Човек, тя не е така голяма. Може да направим в нея от началото колко. Човек, излез, мисля, че намери хубаво място. В една начална пустиня. Ела. Оп. Къде си бе? Човек, за какво ми е пустиня? Телепортирай се до мене.
Нали, без тъпо. На какви координати? Чай малко можеш да дойда към тебе. Защото аз съм... Една фиданка или подобно. На фиданката ли? Да, ето, не е пустиня. Видели ме. Аре отиде към пустинята. Чекай 4 месеца съм. Тук има. Вече месеца. Тук има пиги. Има 2 пигите, които бегат от мен. Как ми лагва, бе. Съжалявам за лага, но не знам какво се случва. Да, ако друг път аз да го хоствам, нали, това е таковата. Добре, ето ме, аз съм на пустинята вече. Льок? Това е нещо като в островче. Да. Лагва прекалено много. Ето, върни се. Къде бе се чуеш, човек? Ето бе, върни се. Чакай да се качи тук горе. Ето те бе, аз съм тук. Ето те, върни се. Ето те, бегай бе, да ме бие. Аре, там да си направи някакъв като малка издатина, да си направи нещо. Окей, ама това тук е такъв Малка дупчица. Глина ли е това, какво е? глина. Аре, бе, нещо ще се направи кирки. Ела тук беше, къде бегаш? Трябва да сявам шугаркейн. Добре. Чакай, тук ще бъде точно до водата. Чекай, няма нужда да я правим такава някаква хубава. Тук може да е за бутачене. Точно да е ела тук, къде е до водата. Добре, айде. Тук ти слагам едно такова. Слагам ти един крафтинг тейбъл. Какво ти направя? Ставка 32 дърва. Какво ти направя? Направи една кирка и ние метни това. Те ти две, аре. Не ми трябва да. Аре, да ще ти се струваш. Няма си без това на мен, света ми е колко е такова. След малко ще седна спаун поинт. Да. Да скоро да стигна до камък, защото не искам да се разправям с грозния пясък. Да, стигнахме вече до... Човек, тук сега ще направя някакво като издатина и ще направя такова. Къща. Нали основи? Да. Така. Ето сега тук вече много. Начало ще живеем в пещера, мислиме да го направим доста уютничко. Да. Само трябва да намериш камък да ми направиш кирка. Носи сама. Сега ще направя чак. Аз имам пръчки, ако искаш. Да правя някаква съвсем малка миничка. И 8 минути. Може да го направим сигурно. Извинявайте, ако се чуе някаква машина. Ето ти още малко такива кирка, понеже не знам ще направя. Да. Трябва ли ти пръчки, човек? Не, аз имам пръчки. Добре, имаш ли такова? Имам. Чек, имам хубава идея. Може къща и да бъде от глина. Изглежда някакво готино. Човек може, не знам. Изглежда някакво готино. Ето. Не се опитвате само да търсите сървъра по IP или нещо такова, защото е с хамачи. Така че... Дай ли ми камък? Дал си ми. Кирка. Много цветно тук е. И ето, седна спаун поинт. Аз съм седнал. Да, видял. То си пише в чата долу. Така малко по-навътре. Ей, зомби за теб! Буй! И баяк идва. Чакай, аз ще го прибия. Ама той пак изчезна. Или май скачи. Човек, ако не на пари си... Пак се качи. Нападнам. Хьоп. Уби го. Крипър, не. Не, човек, държи го да налече. Не ме е видял. Найс. Живеем и се още. Такова може да настрани малко ще го разширя. Добре, разшири го, аз ще дам още малко някакво блок 3-4 напред. И хора, май скоро ще спираме клипа, може да го направим